Знаете ли на какво ми прилича тия дни Мишо Шамара? Прилича ми, той щял да дойде всеки момент, още не е дошъл. Тъкмо защото ми е заприличал на една жена, която е дебне всеки момент менопауза и тя за последно раздава от своите щедри форми на всеки, който е пожелае. Мишо Шамара бил в нова телевизия, за да не изпусне сергиите, нали? Сега ще дойде тук. Обаче, по-важното е, че тук са други хора, които могат да продължат разговор, който аз искам да водя, а не така, както се случва, нали? Един за една седмица да пресоли супата. Сега тук и шефа на СЕМ, Георги Лозанов. Тук е и Соня Иванова, защото трябваше да има истински триъгълник в спора кое е автентичен артистичен бунт, кое е слагачество. Соня Иванова с лиричната си песен «Колко е трудно да си Гербер» си спечели майтапа, че е новия Веско Маринов. Май това го каза Слави Трифонов. Иначе неповторимо е доказано чистоплътен, нали, в отношенията си с политиците. Изобщо потънали сме в чистоплътност. Чакам всеки момент Мишо Шамара, за да го питам, знае ли какво е това пуси и дали някой не се опитва да го произведе в български, варненски вариант на пуся раят. Сега ще го попитаме. Добър ден. Георги, Соня. Мисля, че вие сте виновен, Георги. Ти си виновен за това, което се случи. Трябваше ли да сезираш прокуратурата преди година и половина за нещо, което можеше да мине само с някаква глоба, защото се разходи като по естествена нужда по една друга телевизия при един друг водещ? Да. Първо да кажа, че всъщност и тук, даже преди да седнем ние, беше продължение един политически дебат. Поетически? Не, за съжаление, поетически, а политически дебат, който по никакъв начин няма отношение към нашата работа тогава. Никакъв политически контекст нямаше. Искам нещо да изясна, може би беше хубаво Мишо да е тук, ако ще водим някакъв спор, за да е ясно за какво спорим. При всичкото време се говори, че ние спорим заради това, че се разследва или се коментира песен. Песен. Няма такова нещо. Ние сме съвет за радио и телевизия. Ние занимаваме с програмите на радиото и телевизията. Коментира се едно предаване, кое преди година и половина повече, в което Мишо в друга телевизия си е при друг водещ, по повод на тези само на строфата за бялото, зеленото, червеното, дрогата и така нататък, е поканен, за да говори за това, че се е променила символиката на флага. На гърба се дава цветовете на националния флаг и той говори, че вече може да 1876... Пускаме го. Сега ще подлежим ли на глава? Само да кажа. Това е в границите на публицистичен разговор. Не говорим въобще за... Песен. Въобще не говорим за песен. И в границите ако на този... Ако е песен изобщо? Каквото е? Не искам да давам оценки. Аз пък да. Добре. Не говорим за това. Говорим, тя беше използвана и влязла в един публичен разговор и накрая се казва, ако преди, и то от Мишо, в разговор с водещи, ако преди това е било символизирало кръвта на героите, сега символизира друго, нека да не казвам какво, и така нататък. Сменила се символиката. Тогава на нас, защото питаш защо започна всичко това, тогава на нас в СЕМ, абсолютно единодушно, решихме, че по закона за радио и телевизия няма защита на националната символика, освен в търговско слово. Но има в друг закон. И ние сме длъжни, когато има казус, който се отнася към друг закон, да го препратим по компетентност към този, който прилага към този закон. Към прокуратура. Понеже това е наказателният кодекс, в този закон е записано, че се защитава националната символика, ние правихме прокуратурата и не за да кажем, че има нарушение, а за да я попитаме, да я сезираме, дали има. Това не е ли много плахо такова слагаческо поведение? Само, че нека първо да го пуснем. Слагаческо кого? Ами спрямо независимата прокуратура, вместо вие да вземете решение и да кажете, има нарушение на закона. Ние не прилагаме наказателния кодекс, хубава работа. Вие си прилагате закон за телевизия. В закона за радио и телевизия няма такава защита. В закона за радио... Това е друг тип. Защо глобихте тогава Карбовски? Защо го глобихте като нам? Тогава? Карбовски, санкциите, които са наложени върху, и то не е върху Карбовски, върху нова телевизия, е във връзка с дрога. В този разговор
След като първо се обсъжда бялото, зеленото и червеното, после се обсъжда цената на дрогата и цената на... белото. Да, и на цената на момичетата в България. В момента, и цената на момичетата. В което пък нямаше никакъв политически контекст. Това иска да кажа. В този разговор нямаше политически контекст. В самия разговор. Имаше едно отношение към най-общо към живота в България. Кой сега го създаде, Соня? Включвам ви в този разговор. Кой създаде сега политическия контекст? Само че, Влади, моля, че дай да пуснем тази... това нещо, само за да докажем, че няма да бъдем глобени. Аз съм човек, който си държи на тялото. От лицата най-много обичам бялото. Зеленото го пуша и съм хай. Не прекалявам с нищо, защото I don't wanna die, die. Червеното е като майзис, като кисела маска с Toyota Vices. И запомни, винаги ще бъдем отворени. За нас не съществуват врати затворени. Yeah, аха, българи са брат. Бял, зелен, между другото, това е крадена мелодия. Крадена абсолютно от един друг много известен рапър. Мисля от Снупи Дог, но както и да е. Кой създаде сега, не е както и да е, но сега вече както и да е, защото то вече всичко е както и да е. Кой създаде политическия контекст, в който се обсъжда това, че Мишо Шамара и неговите приятели са едни наранени пусита, бунтовници за свободата на родината? Кой го създаде този политически контекст? Аз само мога да кажа, че тази песен, като я чуя, ми става, меко казано, гадно. И да се сравнява национален символ с дроба и така нататък е отвратително. Но това е умишлено. Това е мишлен скандал. Хората търсят скандал. Сега излезе, че те всъщност са се бунтували срещу управлението на ГЕРБ. Аз така чух от Мишо Шамара. Живеем в свободна държава, както те казват, но мисля, че е малко прекалено тяхното бунтуване. Повече идва. Кой създаде политически контекст, Георги? Кой? Прокуратурата ли? ВСМ ли? Медиите ли? Самия Мишо ли, който изведнъж се обяви за някакъв Джон Ленън неразбран? Абсолютно бях самаен, така да се каже, от това връщане към една наша преписка от преди повече от година и половина. Сега, в близостта вероятно до изборите, през общата политическа изнервеност, с това, че това се появи като тема в парламента, самия казус няма такава енергия. Първо в тези няколко думи... Мишо има това енергия. Ами да, перпето мобиле. Това е един медиен облак около този казус, да, в който има някакъв опит за самогероизация на рапърите и на Мишо. Разбира се, това е в поетиката на тяхното поведение. Аз го разбирам. Те се възползват от това. Сега вече се правят и конкретни политически изявления във връзка с тази песен. Тогава тази песен нямаше въобще никакъв политически адрес. После се оказа вътре, че има някаква строфа за ГЕРБ, която тогава въобще не беше предмет на разговора на Мишо с този журналист, с който говорим и на база, на което сме сезирали. Сега правим една хубава пауза за реклами, за да уточним след това дали пък някой нямаше интерес да произведе един фалшив дисидент и да отвлече внимание. Сега е интересно. Ние да правим такива сложни сценарии. Лошото е, че това се случи. Добре, продължаваме обаче след рекламите и ще си говорим за това, Соня, кое е по-неприлично. Да обругаеш герба, а той дойде. Те дойдоха. Дали може да някакси така да придвижим, че аз да мога в 15 да... И Георги тръгва по други телевизии. Да, общо взето казусът продължава да се разисква. При това все повече се фалшифицира самия казус в неговото разискване и не ми се иска да влагам малко история на казуса, ако не е друго. Имаме ли след рекламите, имаме ли възможност? Айде, пускаме рекламите и след това вкарваме задъхания от поредния телевизионен секс Мишо Шамара, за да продължим този разговор за производството на герои. Айде, реклами. Продължаваме. Шамара и Сарафа дойдоха и веднага тук зад кадър станаха словесни престрелки. Е, сега минаваме към тях. Само не да каже, каква е аурата на Георги Лозанов? Каква е аурата на Соня Иванова? Бързо.
Това е снимката на Георги Лозанов. Неговата аура свети в зелено, което е един много приятен цвят. Това характеризира, че той може да бъде учител с много бързо работещ ум и една от най-комуникативните същности всъщност светят в зелен спектър. Аурата на Соня Иванова в жълт спектър. Много творческа личност с много нови идеи и много силни емоции с много добра воля. Много добри аури на двамата. Благодаря. Взехте отпечатъците на, на Мишо и на Сарафа. Да, ако искаш и на, на Мишо, веднага мога да ти на Мишо, кажа. Много съм любопитна. Неговата тези също е жълта, но искам тук само да спомена, че той преди време е бил в Индигов спектър, което е много важно. Той е бил така от новата раса, с много силна интуиция, много силен духовен канал. Някъде тези неща са отишли в миналото, загубил ги и сме слезнали на много силно земно ниво. Силно земно ниво, загубил си индиговите си способности. Способности. Mm-hmm. Давай за Сарафа. А, неговата след малко. Сарафа не вярва в нищо. Вярвам в себе си, не че не вярвам в нищо. Ами, това е твоята аура, да не е моята аура. Аура ще е това. Да, няма проблем, индиго, ще ме стане интересно, защото бяха казали, че съм индигово дете. Ама не някога си бил индигово дете и сега си загубил качествата на индиго, защото си се отдал на прекалено земни страсти. Люба, айде да видим към тази, давайте този сега казус, че след това защо да този, дали защо? Нека ами да му кажа нещо, защото много и да повторя по-скоро нещо, което казвам. Ние тогава, когато се обърнахме към прокуратурата преди две години, да, тогава беше за, не беше за песен. Въобще никога песента не е била тема на тази, на тази преписка. Беше за едно интервю при Карбовски, на Мишо, да, в което по повод на песента се коментираше в какво, да, се е превърнала, какво се е превърнала символиката на бялото, зеленото и червеното във флага. Да, и след това се казваше, че вече тя не е тази на героите, която е била 1876, колкото си спомням, и се, за тази подмяна на символиката. След това се говореше за цената на дрогата и за цената на жените. В призовката и пишеше, че заради герба и заради флага. Сега, призовката. Аз ви казвам... Как заради герба? Момент, понеже нашите заседания са публични. Всичко това стои на сайта. Казвам заради какво е излязло и какво тръгна от себе. Така, чакайте сега, господин Лозанов, за малко, защото ние вчера вие нещо друго казахте вчера. Какво казахте? Значи казахте, че вие не съзирали, да? Не, момент. Последно, кое е съзирало? Не говорете едновременно само. Момент, казах съвсем ясно, че ние не сме казали, че има нарушение на тези разпоредби. Тя призовки за просто да. Как ще сте съзирали? Това е работа, това е работа. Как не сме съзирали прокуратурата? Ние сме изпратили преписката в прокуратурата. Значи вие сте съзирали. Да, но не сме казали. Вие сте направили вероломното нападение срещу свободата на Михаил Михайлович, който искате да вкарате в затвора за 2 години, никой не иска, дето баща на две деца. Никой не иска да вкара. Как не искате? Добре, как не искате? Като аз получих призов, разбирам, че ти си повтаряш едно и също нещо. Не говори с него. Защо му обикновено лъжеш, защото предния път сега... не съм сезирал, сега се сезирал. Никога не съм казал, че не съм сезирал. Казах, много внимателно. Казах, че не сме, казали, че има нарушение на тези. Добре, аз съм пък нещо друго да попитам. Очаквам от прокуратурата, тя да каже. Прокуратурата да каже дали... Аз искам нещо друго да попитам. Добре, имало презумция, че нещо сме направили лошо. Не е ли добре за вас? Не е ли добре за вас? Питай. Да, разбира се. Ако обичате да се изслушваме. Така, аз искам да ви попитам. Според вас, не е ли смешно да викате, който и да е човек, в където и е в прокуратурата да го викате, да се обяснява за някакви думи в някаква рап песен? Сега, аз казах... Това не, искам да ми отговорите с да или не. Да, смешно ли е? 2012-та, ние живеем в бъдещето, ние сме млади хора. Имаме право да си говорим каквото си искаме, където си поискаме. И вие, човекът от вас, не. Човекът от вас няма право да ни съзира където и да било. Не, нали така? Не, и освен не, това на интервюто пускате да се сезира. Да, да сезира. Да, сезира, не ги разбирам. Не знае какво сезира. Това значи става дума. Аз мога да и сезирам някакво. Като сте тупички, що ме занимавате? Защо нас ни занимавате? Ние нямаме право да живеем, щом вие сте умни, ние сме тъпи. Значи вие умните хора искате да тъпчете нас, тъпите ли бе? Значи, вие като сте много умни, почвате да казвате за нас, тъпите, какво да правим? Нямаме право да дишаме, да живеем
Еми, какво не е ли си от мене, така ли? Ти казва, като си тъп, ако ще рапираш... А не, само питам. Не, как да питаш, ти му обиждаш, ето сега ти ми казваш, съм тъп, а ти си умна. Не, той каза, че сте тъпи, бе. Той каза. Да, сега се завърташ. Той каза, ние сме тъпи. Защото го поправих, чакай малко. Защото го поправих за думата сезирам. Каза, че не било... Ами няма да повтаряш, бе. Аз правя лапсус. Чудесно. Ти казваш... Но не казвай, че сте тъпи, защото тогава имам... Не, освен това... Сега, искам да сложа ред. Слагам ред. Слагам ред в този разговор. Искам да разбера защо кой имаше интерес да превърне този казус в политически казус? Не ние. Кой? Не знаеме кой. Не, не ние. Кой е. И благодарим, между другото, че го превърнах в политически там казус, защото... Имаш муха. Тук не трябва да става да казва. Хранен си, тя каца въздух. Да. Тук не мога да става и дума за пиар, защото то пиар на нас с мишлен струва 50 милиона. Напротив, много добра работа ви върши. Ама аз не ставам политик. Между другото, по последни политически не е политическо някакво... По-висок рейтинг имаме от Бойко в момента, защото поне говорим... Защо преди година и половина питам въпрос... Този проблем, който поставя Сарафа, дали всичко може да се говори? Отговорът е не, за съжаление. Има неща, които са защитени. Има неща, които са защитени. Те не са много. Не говори. Те са свързани с... Момент. Те са свързани с лична неприкосновеност, с малцинства и защита на малцинствата, свързани са и защита на няколко национални... Що пък ние сега, сме хората точно, които трябва да се обърят. Има държави, в които такава защита няма. Обясни го това. Чуйте, ти кажа. Ние сме длъжни да действаме според законите. Това ни е работата. Добре, това е институция. Ние не живеем сега, в Ирак. Две години затвор за думи. Никой не е очаквал. Нито някой е очаквал, нито някой смята, че заради това нещо е нормално, но да се... Напротив, аз чух изявлението на Велчев и така отговарям на въпроса какво смятам за този казус и изцяло така мисля в неговата посока. Значи, че това е, на главния прокурор. На главния прокурор. Значи, че това е абсолютно преекспонирано, че няма никаква причина и тежест. Ако бяхме дали ми назад крачка има следния въпрос. След като ви направихме на майтап всички управляващи големи хора, ви направихме смешници. И затова, не знам големите хора. Знам, че ти ме наричаш... Ти ме наричаш, че моята песен била тъпа. Била нелепа и не знам с кого. Ти ме наричаш пингвин и разни работи. Да, добре, хубаво. Сега е в твоето артистично въображение. Това било нелепа песен. Нямало естетическа стойност. Според мен пък ти нямаш естетическа стойност. Пичеш ми на Айнштайн. Айнштайн какъв е? Като мен си са на сърдита девойка. Виж сега, и Айнштайн и Махатма Ганди са комплименти. Казвам го с огромно чувство за хумор и хората от улицата ме разбраха какво искам да кажа. Добре, нека това е шоу бизнес и правим етап, с който се иска. Трябва ли да се премахне от Конституцията защитата на националните символи, за да не бъде никой подвеждан под отговорност? Люба, това е една вратичка, тогава не ми го казвайте. Щом сте го повторили, кажете нещо уникално. Има една вратичка, ето. В частта вратичка, защото аз специално нищо не бях казал. Но обвинението срещу мене. Частта вратичка, една секунда да довърша. Че вече символиката на знамето е друга и съобщаваш тези символи. Сега? Да, частта за вратичка. Георги, закъсняваш. Аз искам да ви питам. Тази вратичка може да се подведе дело срещу мене, за да ме сплашат, да не пея песник срещу правителството. Ето, омбудсманът е тук, той ще ви защити. Ако той няма да повтаря това, което вече е казал, да не ме нарича повече пингвин и какво друго. Но пингвина е една красива мирна птица. Айде сега ще хора да свободам, говорете свободно и това. Георги, благодаря. Вземи си аурата на Зеленчев. Сега ще говорим. Защото аз също по отношение на нея също имам много големи естетически претенции. Не само към този. Това няма никакво значение. Преди да пуснем парче от Гербера на Соня Иванова, която също се оказа подложена на политически атаки. Искам да ви питам нещо, което ми е важно, въпреки че не мога да ви видя очите през тези черни очила и много ме дразни това, като не виждам очи. Виж, защото съм кривоглед.
Ми кривоглед си ти, гледай да не си кривоглед. Слушай сега, кажете да, ми, за какво, разбира, какво искахте да направите преди година и половина с тая песен? Искаш ли да ти кажа, Люба? Значи, много ми е любопитно. Тази песен сме направили на фристайл, така да се каже. Ще ти обясня фристайл какво е. По принцип хип-хоп е такова изкуство, че се прави на момента малко на импровизация. Ние с Мишо двамата я чухме чак в интернет тази песен. Ако трябва да говорим истински... преди да я откраднете? Значи тя не е наша, от Snoop Dogg? Тя е на DJ Sweat. Да. Не е на Snoop Dogg. Не е дори на Snoop Dogg. Тя е на Wiz Khalifa. На Wiz Khalifa, и още 300 човека на премикс на цял свят. Да. В цял свят. В Китай, пеят I am yellow, аз съм жълт. Да. В Китай, насякъде. Тоест, те се габаркат със себе си. И вие направихте тази песен. Не, сме направили с габарка, с който и да е. Крали нещо. Заимствали сте сега, тя е чужда песен сега. Не искам да ѝ обясня. Прекъсваме си и двамата, защото... Добре, кажете ми смислено, какво целяхте с тази песен, Сараф? Майтап да се прави. Майтап да става. Въобще не. Кажи, Сараф. Какво да кажа? Какво целяхте с тази песен? Постигнахте ли го тогава? Абсолютно нищо не сме целели. Ти какво целиш с това, че си с червена рокля днеска? Постигна ли го днес? Абсолютно. Аз нарочно облякох червена рокля. Еми тогава, какво ми говориш? Това е да бъда като червеното в ръцете на Тореадора. Никога не иска да постига нищо. Ние си говорим, забавляваме се. Вие какви такива смешници сте всички в шоу бизнеса. Направо купон се правим. Добре, последно, за да пуснем Гербера на Соня. Да ми кажете, вие Гербера на Соня политическо парчелие. Защо? Тя готова ли е да влезе в затвора заради Гербер? Аз искам да влезам в Сливенския обаче. Аз в Софийския, че имам други приятели. Не бе, аз женския искам да влезам. Естествено, след като вече си сравнил знамето с цикъл на кисела мацка, естествено да отидеш в Сливенския затвор. Дайте да чуем Гербера на Соня. Много хубаво чувство. Колко е трудно да си Гербер. Много е хубава тази песен. Ние слушахме при Слави. Радвам се, че ви карам. Да. Тя беше противопоставена. Сега всеки ще го използва политик това, да се прави, нали... се прави пиар на нали гръб. Да не избягаш. Така и герберът в дом възделе. След битка неуморна свят разтваря. Преборил се с само исках да попитам Соня, кое е по-неприлично? Да те обвинят, че се слагаш на власт имащите, сравнявайки ги с гербери, които се мъчат от природните условия, или да наплюеш знамето и да станеш с а това... А кой наплю знамето? Що кривиш думите, човек? Да, направо ще откача. Питай хората. Знам, че сте платена телевизия, ама не вълей сам така да говорите глупости. Кой е наплю знамето? Платена от кого? Еми, всички знаем от кой. А ти къде беше преди малко? При безплатно работещия Любен Дилов син. При безкористния Любен Дилов син. Не, всички ме платени, кой не е платен, Мишо. Аз те питам, задавам въпрос. Добре, дай, Соня, отговори. А обидно ли ти е, че те сравняват с Веско Маринов? Виж, аз Веско го харесвам сега. Не ми е обидно да ме сравняват с него, но моята песен, тя е за Гербера, крайна сметка. Човек трябва да има много голямо въображение да я свържи с така с политика. Значи ние имаме голямо въображение. Значи някои хора имат въображение. Темата е и ние казваме за трите цвета на италианско знаме, те помислиха на българското. На мексиканското знаме вие сте имали преди. На унгарското знаме. Не, Бойко, го имаш Бойко на бяло, червено и зелено. Казват, че песента е имала вид хризантема първоначално. И в процеса на работата е сменена с Гербер. Верно ли е това? Началото аз така реших да се пее за Гербер. Няма песен за Гербер. Привърженик ли си на Герб? Харесвам ги. Това. Харесваш ги. Посвети ли им тази песен? Тя е панула ги харесва. Не им посвети тази песен. Ще се пее за Гербера, цветето Гербер. Не, нито хим, широко разпространено по нашите градини. Нали? Като розите, невените и за други камбанки. За много красиво цвете, което оцелява в вятър, студ и така нататък. Сега за последно... Това политическо послание ли? Не, или политич... е метафора? Е, замълчавам. Хората нека да си мислят сами. Ще само да кажа нещо много внимателно. Съдържаш ли, както каза тези дни Мишо през безкрайните си дефилета из телевизите, съдържаш ли битка,
битка срещу управляващите. Да, има. Не казвам, какво каза? Не казвам ГЕРБ, не вярвам в ГЕРБ. Силно вярвам в ГЕРБа. Да, това са мои думи. На... преди година, да, и половина. Преди 2009 година, преди 3 години, така. А първо, ти що не се отписа от ГЕРБ тогава? Да кажа. Аз забравих да въобще не имам връщам внимание. Че аз само ти кажа нещо, само искам да питам... Що се записа в ГЕРБ? Искам да питам Бойко. Брат ми, сега като не дават нас само по телевизията, не ти ли е гадно? На всяка телевизия гледаш нас с драйва. Е, това на нас не е през цялото време, като те гледаме те, брат. Искате на него да му е лош? Не, тя каза, че и се повръща от вашата песен, но преди вие да дойде. Не, чакай ти, много силно го кажа. Трябва ли да я вкара в затвора? Да, на мен се повръща от нея песва. Ма не искам да влеза в затвора, защото съм широко скроен, развеше. Добре, последен въпрос, защото нямаме време. Произвеждаме ли чрез актове като този на прокуратурата изкуствени дисиденти? Защо като... трябва? Значи на чужд гръб е изкуствен дисидент 2 години, а пък ако е някой пингвинчо, ще е истински дисидент. Защото съм рапър и защото не се изразявам по вашия... защото не се изразявам с вашия кембриджки акцент и с манерчетата тук от Коракома. Да, за това ще казвам истинно. Какво ще има кембриджки акцент? Ами, защото не го разбирам, разбираш ли? Ма аз па не разбирам варненски. Даже имат нужда от надписи. Варненския малко така, ама като изсезирам някой в муста и му съм остана на джапанка, разбираш? Какво? В смисъл, ми дъжд са като мъжа, е... Всъщност ти не може. Плюс това, Люба, мисля, че въобще цялата тази... Дандания. Дандания и така нататък. Аз пък не мога ли да осъда нашата хубава, красива държава за това, че примерно дядо ми се обажда оня ден, притеснен горкичкия. Кажи. Ми трепери гласа и реве и вика, какво стана, бе? Какво ти направиха? Викам, спокойно, бе, дядо, нищо не са ни направили. Успокой се. А... толкова му се случи нещо на възрастния човек и умре, после кой ще ми го върне? Пингвина тук, където вика Мишо Боратино с пиратите, където много говори. Махатма Ганди, пингвини, Боратино, не ли ще ми го върна? Елтън, моя дядо, мой Джордж. А, разбирам те. Където го обичам много. Защото това вече е лично, това вече е семейството ми. Две години на чуж гръб са много малки. Те са изкуствени изречения. Последно изречение, защото вие закъсняхте. И са цялата работа смешна. Последно изречение, защото вие закъснете. Ние сме новите политици, най-ново големи. После ще станем политици. Вие сте българските пусита. Сега... пусита! Пуси, знаеш ли какво е? Знам какво е. Не сте пусита, ние не сме пусита. Защото ние не лежим ничи гъс, ние сме лъвове. Лъвове? И това между другото мисля, че скоро го видяха, защото ние сме си... Последно изречение. Достойни момчета, които не ги е страх да си кажат истината в очите. И мисля, че това го доказахме. Добре. Чудесно. Няма нищо по-хубаво това да бъдеш смел и да кажеш истината. Ако искате нищо по-хубаво и да пускат аванта всеки като натисни да... Възхищаваме се от вашата смелост. Ама може ли? Ама не, ама извинявай. Да, Люба, кажи, няма се извинявай, да съм направил нещо лошо. Най-готините, искрени, истински момчета. Ей, сега ще последната го кажа. Седмица в България. Абсолютно. Освен това са страхотни аури. На гости ни бяха най-смелите. Ранени целите. С този сарказъм модерния как. Их, много се опасна обаче хиенка си. С трупа и по изстрадалите тела. С червената рапъри, обаче сине душица. Сарафа и Мишо Шамара. Само да ги попитам последно, не кажете. А може би това беше, без вие да знаете, Соня, провокация към управлението. Някой... Без ние да знаем. Да, на ваш гръб. Аз видях, някой да разбуди този скандал, за да може сега да се говори, че има полицейски произвол. Ама не знаем. Или прокурорски произвол. Държавна пунта. Ами, всем работят за държавата, прокурорите работят за държавата, аз служавам призовка, искат 2 години вкарат затвора. Ти ми кажи какво е. Вече са определени. Факт, добре. Оставаме, Соня, да се възможно ли да има провокация в този тип? Възбуждане на година, след година и половина на скандал, който изглежда безсмислен. Има провокация, според мен. Според теб има провокация. Да. Срещу... има тъпотия, няма провокация. Има тъпотия. Има глупаци, които се натискайки се на шефчетата си, защото шефчетата са авторитарни, натискайки се влизането на газа, вместо да не избудат очите, не изписаха вежите. В смисъл, уволняйте се там пиар екипите, защото са мега тъпи. Да, какво се занимават? Направо ви е баха майката в момента, разбираш ли? Жестоко, просто радвате моето ухо. Много. То колко беше глобата? 2000? Да дам още 2000 да ги напсувам с кеф, защото не ме кефи ситуацията. Аз съм потърпевш, разбираш? Аз съм потърпевш. Аз мисля, потърпевш
потърпевши сме всички. Кой знае, права всеки са, да си отговори от какво. Тук си много права, права се, защото утре на тъп продължаваме с Константин Пенчев Тъмън, адвокатът на народа, да каже кой крив, кой прав по този казус. Благодаря за този разговор на Мишо Шамара и Сарафа, които почти развиха кембриджски акцент накрая, и на Соня Иванова, която оцелява като Гербер. Продължаваме.